Здравей, България! Продължава една изключително интересна тема, особено в контекста на наближаващия доклад на Европейската комисия за България, в който според предварителните данни, които вече са публикувани, макар и не официални, в този нов доклад ще ни критикуват за слаби присъди за корупция и организирана престъпност. Европейската комисия ще настоява от нас за създаването на специални звена за борба с корупцията по високите етажи, нов наказателен и наказателно-процесуален кодекс. Ще получим похвала за борбата срещу злоупотребите с пари от еврофондове. Сега, наши гости са генерал Дженаро Векионе, ръководител на звеното за борба с измамите с еврофондове на Италия, и капитан Джан Лука Берути, представител на финансовата полиция на Италия. Добро утро! Здравейте! С превода ще ни помага Петя Кисьова. И така, господа, една от най-актуалните теми от вчера насам в България е, че нашето Министерство на правосъдието ще бъде оглавено от една дама, която е прокурор и ръководи... Прокурор и ръководи звеното за борба с измамите с европейски фондове. Е лей проприо, която е директор на фронти комунитарие. Какъв знак е това според вас? Дали си признаваме, че това ни е най-слабото място? Или просто демонстрираме воля за битка на този фронт? Io penso di sì, buongiorno innanzitutto a tutti quanti. Da. Добро утро първо на всички. E volevo ringraziare per la partecipazione a questa trasmissione. Която ми давате да участвам в това предаване, възможността да far conoscere la nostra attività. Да ви запозная с нашата дейност и с нашата организация. Да, пропуснах да кажа, че те са гости в България по покана на клуб журналисти срещу корупцията. Volevo aggiungere che voi siete ospiti in Bulgaria, invitati dal club anticorruzione dei anticorruzione, sì, che ha in questi giorni concluso un rapporto su un progetto di comunicazione in comune. Са приключили един общ доклад, са приготвили един общ доклад за комуникациите в Европа. Noi siamo soddisfatti, siamo molto contenti di questa nomina. Тук всъщност сме много доволни от това назначаване, или да го кажем обявяване на министър. Che dimostra la determinazione nel contrastare le frodi. Което показва изключително вашето твърдо решение да се борите с злоупотребите. Perché il problema è innanzitutto di contrasto e di repressione. Защото проблемът се състои в това ние да се противопоставяме и да репресираме. Importante è scoprire le frodi. Като най-важната част от всичко остава да бъдат открити злоупотребите. E utilizzare tutti gli strumenti. И да могат да бъдат използвани всички инструменти. Come il sequestro dei beni. Както включително и секвестиране на имуществото на престъпниците. Che noi stiamo in questi anni utilizzando. Ние през последните години много използваме с изключително добра ефективност и високо оценена нашата дейност. Dell'Agenzia Antifrode Europea. Защото самата агенция, която е борба с злоупотребите в Европейския съюз, се занимава с това. Капитан Берути, ние, България всъщност е рекордьор по измами с европейски пари. Оглавяме такава тъжна класация. Purtroppo è il campione, cioè abbiamo il primo posto nel numero delle frodi in questo settore. Lei conosce un po' questa situazione? Което е уникално, защото ние сме една от най-младите страни членки на общността всъщност. Unica, noi siamo uno dei paesi più giovani e siamo i primi nelle frodi. Незаслужено ли сме критикувани или и вие с вашето професионално око виждате в България огромни проблеми? Secondo lei è una cosa un po' si parla troppo, ma non è così, oppure veramente lei dal suo punto di vista professionale può dire che la Bulgaria ha già dei problemi con le frodi? Beh, il problema con le frodi ce l'hanno tutti i paesi della Comunità Europea, quindi non è solo. Problema con le frodi, имате абсолютно всички европейски страни, не е само проблем на България.
Io credo che anzi, culturalmente parlando, si stiano facendo dei nostri sforzi per cercare di contrastare questo. Ако погледнем малко така в културен аспект и в исторически аспект, нашата борба с злоупотребите мисля, че е най-задълбочена. In maniera rapida e efficace, e credo che la base di tutto questo sia la volontà di collaborare con gli altri paesi e con le altre forze di polizia. Това, което успяхме да направим през последните години с желание за сътрудничество с всички останали страни, нещата станаха много по-бързи и много по-ефикасни и смятам, че това е бъдещето и пътя. Само едно уточнение по отношение на това, че всички страни в общността имат такъв проблем. Доклада на ОЛАФ. ОЛАФ, агенция. България е ощетила с 32 милиона евро бюджета на общността, използвайки и източвайки пари само по СЕПАР. Dice che la Bulgaria ha praticamente fregato, rubato 32 milioni di euro soltanto dalla SAPARD. Dell'Agenzia per l'Agricoltura. Ma io, se posso intervenire, perché conosco da qualche mese, diciamo, questo fenomeno europeo. Il problema è che la percentuale di frodi c'è in tutti i paesi. Naistina, procento su potrebbe ima во всяка една страна. Ribadisco l'importante è scoprirli, utilizzando tutti i poteri che ci sono. Всички възможности, всички власти, които съществуват и преди всичко да се използват опита на страните, които са минали през този етап. Така че количеството не би трябвало да ви плаши. Много е важно организацията, която съществува, да бъде ефикасна, за да се противопоставя на злоупотребите. И най-вече да се отнема резултата на престъпниците. Трябва да им се конфискуват имуществата. Има ли много такива случаи в Италия? Защото да, опити винаги ще има. Обвяменте, експериенца ва фата сула реалта, индобвяменте, в Италия, че не са танти кази. Въпросът е тези успешни опити да бъдат наказани, да бъдат възмездени, което в България не се случва. Сямо конвинти, че il successo soltanto quando tu hai la procedura finita e c'è il sequestro. È una cosa che purtroppo in Bulgaria non succede, non è che non sappiamo che ci sono dei frodi, quindi... Sì, l'esistenza di, diciamo, di frodi...